Regista of Yoni Red. Mm-hmm. Where is it? Is that the first button? Yes. I think we have to continue. Ще продължим с Бхагавад Гита, 9 глава, озаглавена най-повелителното знание, стих номер 2. See how far we get. The devotees are constantly engaged in the Supreme Lord's service. Преданите постоянно се ангажират в служение на Върховния Бог. The Lord understands the mentality and sincerity of a particular living entity who is engaged in Krishna consciousness and gives them the intelligence to understand the science of Krishna and the association of devotees. Бог знае за мислите, знае мислите и искреността на всяко живо същество, което е ангажирано в Кришна съзнание и му дава интелигентност, за да разбере науката за Кришна в обществото на преданите. It is not so easy to understand the science of Krishna consciousness. Не е лесно да се разбере науката за Кришна, на Кришна съзнание. Independently from the association of devotees. Отделно, без обществото на вайшнавите. Association with the devotees does not mean mere physical association. Общуването с преданите не означава просто физическо общуване. Association with the devotees means to participate in the activities of the devotees. Общуването с преданите означава да се вземе участие в дейности, които те извършват. In the lifestyle of the devotees. Да се живее техния начин на живот. Hearing from the devotees. Да се слуша от преданите. Learning from the devotees. Да се учи от тях. That all means serving, rendering service to the devotees. А всичко това означава да се отдава служение на преданите. That means association with the devotees. И това означава общуване с вайшнавите. And then, as Srila Prabhupada mentioned here, then it will be possible to understand the science of Krishna. И както Шрила Прабхупада споменава тук, тогава ще бъде възможно да разберем науката за Кришна. Otherwise it is impossible. Иначе това не би било възможно. The other day I had a conversation. Вчера имах разговор. And that fully confirmed this point. И този разговор напълно потвърди тази точка. There are people who try to understand the science of Krishna. Има хора, които се опитват да разберат науката за Кришна, but they simply have no access. Но те просто нямат достъп до нея. Even simple principles they cannot understand. Дори най-прости принципи не могат да разберат. Therefore, Srila Prabhupada stresses here the association of devotees. И затова Шрила Прабхупада обръща особено внимание тук на общуването с преданите. Discussion of Krishna is very potent, and a very fortunate person has such association and tries to assimilate the knowledge, then he will surely make advancement towards spiritual realization. Разговорите за Кришна имат голяма сила и ако някой е щастлив да има такова общуване, се опита да асимилира това знание, той със сигурност ще напредне в духовната реализация. Lord Krishna, in order to encourage Arjuna to higher and higher elevation in his potent service, describes in his 9th chapter matters more confidential than any he has already disclosed. Бог Кришна, за да окоръжи Арджуна за все по-високо издигане в могъщото служене на него, описва в настоящата 9-та глава теми по-поверителни от всичко, което е разкрил до тук. The very beginning of Bhagavad Gita, the first chapter, is more or less an introduction to the rest of the book. And in the second and third chapters, the spiritual knowledge described is called confidential. Самото начало на Бхагавад Гита, първа глава, е до известен степен въведение към останалата част на книгата, а описаното във втора и трета глава духовно знание се нарича поверително. Topics discussed in the 7th and 8th chapters are specifically related to devotional service, and because they bring enlightenment in Krishna consciousness, they are called more confidential. Темите, обсъждани в 7 и 8 глава, се отнасят специално до преданото служене и понеже водят до просветление в Кришна съзнание, се наричат по-поверителни. But the matters which are described in the 9th chapter deal with unalloyed pure devotion. Но темите, които се описват в 9 глава, се отнасят до чистата преданост. Therefore, it is called the most confidential. Затова тази глава е наречена най-поверителна. One who is situated in the most confidential knowledge of Krishna is naturally transcendental. He therefore has no material pangs, although he is in the material world. Човек, който се установил в най-поверителното знание за Кришна, по природа е трансцендентален. Той не изпитва материални болки, въпреки че е в материалния свят. That's a sign, a symptom of advancement in Krishna consciousness. И това е симптом за напредък в Кришна съзнание. A devotee is not affected by the pangs of material existence. Предания не е повлияван от безпокойството на материалното съществуване. What does it mean? А какво означава това?
that there are some pangs, he's always smiling. Означава ли това, че той каквито и проблеми да има, винаги се усмихва? He has some toothache, let's say. Да кажем, че го боли зъба. Some physical problem. Някакъв физически проблем има. Then he's always smiling. И той винаги се усмихва. Does it mean that he's transcendental, he's advanced now? Това ли означава, това ли е признака за трансценденталност и за напредналост? Always smiling. Винаги да се усмихва човек. No. Не. Then what does it mean he's not affected? Какво означава тогава това, че той не е повлияван? His Krishna consciousness is not affected. Неговото Кришна съзнание не е повлияно. Despite severe material obstacles, he does not deviate even one inch from his Krishna consciousness. Not even one inch. Millimeter, fraction of a millimeter. Независимо от всички сурови условия, той не се отклонява дори на инч, дори на един милиметър, дори на една част от милиметър от своето Кришна съзнание. Not even a tatashta he deviates. Дори една татаста не се отклонява. If there's water and a rock. Ако има вода и камък, the water touches the rock. И водата докосва камъка. That space between the rock and the water, this is called tatashta. Разстоянието между водата и камъка, когато тя се докосва до него, се нарича татаста. Such a devotee doesn't even deviate a tatashta. А такъв предан не се отклонява дори на една татаста. Despite all sorts of material pains, difficulties, obstacles. Независимо от всякакви видове материални препятствия и трудности. That's the symptom. Това е симптома за... A neophyte devotee, if he has some problems, един начинаещ предан, ако има проблеми, immediately thinking, what am I doing here in this Krishna consciousness? Той веднага започва да мисли, какво правя аз в това Кришна съзнание. Maybe I should run away, go away. Може би трябва да избягам, да се махна. Forget Krishna. Да забравя за Кришна. Then I will become happy. И тогава ще бъда щастлив. Advanced devotee, he cannot even think about such things. Един напреднал предан, той дори не си помисля за такива неща. Lord Krishna is his very life and soul. Бог Кришна е неговият живот и неговата душа. He only shared in this world are the association with the devotees. И неговият единствен послание в този свят е общуването с вишнавите. So Prabhupada, he explains, one who's situated in this transcendental knowledge, these are the symptoms. Затова Прабхупада обяснява, че този, който е ситуиран, който се намира в това трансцендентално знание, такива са неговите симптоми. In the Bhakti Rasamrita Sindhu, it is said that although one who has a sincere desire to render loving service to the Supreme Lord is situated in a conditional state of material existence, he is to be considered liberated. В Бхакти Расамрита Синду се казва, че ако някой има искрено желание да служи с любов на Върховния Бог, дори да се намира в обословено състояние на материалното съществуване, трябва да бъде считан за освободен. Jivan mukta sa uchate. Jivan, although he is in this world, he is in his body, still mukta, liberated. Jivan, или въпреки че той все още е в този свят, в това тяло, той е муктан или освободен. Like the example, Bhagavata gives the example, a coconut, the flesh of the coconut is separated from the shell of the coconut, you can hear the rattling sound. В Бхагаватам се дава примера с кокосовия орех и неговата ядка, която е отделена от вътрешността на черупката и може да се чуе звукът. Makes a sound. При разклащане се чува подобен звук. This is like a liberated soul. По подобен начин е освободената душа. Въпреки че душата е в тялото, тя не е прикрепена, тя не е привързана към това тяло. Similarly, we shall find in the Bhagavad Gita 10 chapter that anyone who is engaged in that way is a liberated person. По същия начин в 10-та глава на Бхагавад Гита ще разберем, че всеки, който е ангажиран по този начин, е освободена личност. Now, this first verse has specific significance. Така този първи стих има особено значение. The words idam jnanam, this knowledge refers to pure devotional service which consists of 9 different activities: hearing, chanting, remembering, serving, worshipping, praying, obeying, maintaining friendship and surrendering everything. Думите идам гянам, това знание се отнася до чисто предано служене, което се състои от 9 различни дейности: слушане, възпяване, помнене, служене, обожание, отправяне на молитви, подчиняване, поддържане на приятелство и даване на всичко. By the practice of these 9 elements of devotional service, one is elevated to spiritual consciousness, Krishna consciousness. Практикувайки тези 9 елемента на преданото служене, човек се издига до духовното знание, съзнание, Кришна съзнание. When one's heart is thus cleared of material contamination, one can understand this science of Krishna. Когато сърцето на човек се пречисти по този начин от материалното замърсяване, той може да разбере науката за Кришна. Simply to understand a living entity is not material, is not sufficient.
Просто разбирането, че живото същество не е материално, не е достатъчно. Aham Brahmasmi. This Vedic aphorism we find. В този ведически афоризъм Aham Brahmasmi ние откриваме Aham Brahmasmi, I'm spiritual. Разбираме от него, че аз съм духовен. That understanding is not sufficient. Но това разбиране само по себе си не е достатъчно. That may be the beginning of spiritual realization, but one should recognize the difference between activities of the body and the spiritual activities of one who understands that he is not the body. Това може да бъде началото на духовната реализация, но човек трябва да прави разлика между дейностите на тялото и духовните дейности на този, който разбира, че не е това тяло. In the seventh chapter, we have already discussed the opulent potency of the Supreme Personality of Godhead, his different energies, the inferior and superior natures, and all this material manifestation. В седма глава вече говорихме за огромното могъщество на Кришна, Бога, върховната личност, за неговите различни енергии, за нисшата и висшата природа, за цялото това материално проявление. Now in this chapter, the glories of the Lord will be delineated. Сега в тази глава ще бъде описано величието на Бога. The Sanskrit word Anusuyave in this verse is also very significant. Санскритската дума Анасуяве е също много важна в този стих. Generally the commentators, even if they are highly scholarly, are all envious of Krishna, the Supreme Personality of Godhead. Обикновено коментаторите, дори да са много образовани, завиждат на Бога върховната личност Кришна. The commentaries given by devotees of the Lord are bona fide. No. Дори най-сведущите учени коментират Бхагавад Гита много неточно. No one can explain Bhagavad Gita or give perfect knowledge of Krishna if he is envious. Никой не може да разбере Bhagavad Gita или да даде съвършено знание, ако той завижда. One who criticizes the character of Krishna without knowing him is a fool. Този, който критикува характера на Кришна без да го познава, е глупак. This is going on. This is happening. Това е, а такива неща стават. They're criticizing Lord Krishna. Хората критикуват Бог Кришна. First, they're atheistic. Първо, те са атеисти. Then when they're suffering, после, когато дойде някакво страдание, all of a sudden they become theistic. Изведнъж те стават теисти. They talk about God all of a sudden. Те започват изведнъж да говорят за Бога. And then they blame him. И след това го обвиняват. He is the cause of the suffering, cause of my suffering, cause of his suffering. Това е причината за това страдание, за моето, за неговото страдание. In this way they criticize. И по този начин критикуват Бога. So such commentaries should be very carefully avoided. Такива коментари трябва да бъдат много внимателно избягвани. As Sanatan Goswami states, както Санатана Госвами казва, Avaishnava mukut girnam putam harikatam ritam. Shravanam naiva kirtavyam. Shravanam naiva. Nor shravanam nor kirtanam. Нито shravanam, нито kirtanam. Shravanam naiva kirtavyam sarpachishtam yathapayah. It is just like a snake touching the milk with the tongue. Както змията, която докосва млякото с езика си. It is milk. What is the problem? It is milk. Това е мляко. Какъв е проблема? You don't want to drink milk? Не искаш да пиеш мляко. He is talking about Krishna. Той говори за Кришна. Why you cannot hear? It is milk. Защо да не слушаме? Това е мляко. It is Krishna kata. Това е Кришна ката. No. Не. Shravanam naiva kirtavyam. Нищо, нито Шраванам, нито Киртанам. No hearing, no talking, no discussing, nothing. Нито слушане, нито разговори, никакви дискусии, нищо. Why? А защо? It causes poisonous effect. Защото причинява има отровен ефект. It is milk, looks like milk, what is the problem? Това е мляко, изглежда като мляко, какъв е проблема тогава? What is the problem? You drink? Какъв е проблема? Пини. Then you see the problem. Тогава ще разбереш какъв е проблема. Poisonous effect, you faint, you drop to the ground, you sweat. От отровния ефект ще припаднеш, ще се сгомлязваш на земята, ще почнеш да се изпотяваш. Hallucinations. Ще халюцинираш. You forget your identity. Ще забравиш за своята същност. Poisonous effect. Ефектът ще бъде отровен. That's the effect of hearing about Krishna from a non-devotee, especially one who is envious of Krishna. Такъв ефект от това да слушаме за Кришна от някой, който не е отдаден и особено ако той е завистлив. For one who understands that Krishna is the Supreme Personality of Godhead, the pure and transcendental personality, these chapters will be very beneficial. За този, който разбира, че Кришна е върховната божествена личност, е върховната божествена личност, чистата и трансценденталната личност, тези глави ще бъдат много благоприятни. So everything can be understood in the association of the devotees. Всичко може да бъде разбрано в обществото на преданите. Who are not envious of Krishna and therefore rendering service to Krishna. Които не му завиждат и по тази причина му дават служене. Association is very essential. Общуването е много съществено.
By associating with the materialist, we become convinced about the materialistic way of life. Общувайки с материалистите, ние ставаме убедени за материалния начин на живот. By associating with the devotees of the Lord, we become convinced about spiritual life. Общувайки с преданите на Бога, ние ставаме толкова убедени за духовния, за важността на духовния живот. Like the camel. Както камилата. There was the lion, the tiger, the crow, the camel, and the jackal. Както историята с камилата, там имало една жаба, имало лъв, имало тигър, имало един чакал и самата камила била там. You know the story. Знаете ли тази история? The lion is the king of the jungle. Лъвът, той е царя на джунглата. And then one day the jackal, he thought, why is the camel always avoiding our association? И един ден чакала се замислил, защо ли камилата избягва да общува с нас? We approached the camel. И той отишъл при камилата. After all, we all belong to the same family. В крайна сметка ние всички принадлежим към едно семейство. We all animals. Ние всички сме животни. Why are you avoiding our association? А защо избягваш тогава нашето общество? Camel replied. Камилата тогава отговорила. Hey, I would prefer to keep some respectful distance. Предпочитам да спазвам една така достойна дистанция. Since you are not vegetarians. Тъй като вие не сте вегетарианци. Vegetarian. Аз съм вегетарианец. Then the jackal replied, come on, don't be ridiculous. И тогава чакал отговорил, стига глупости. Jackal turned to the lion. Обърнал, чакал отишъл при лъва. My dear lord of the jungle. Скъпи господарю на джунглата. Please promise that you will not kill the camel. Моля те, обещай, че ти няма да убиеш камилата. And the lion immediately responded. И лъвът веднага отговорил. So be it. Така да бъде. Камилата тогава почувствала удовлетворение, спокойствие. Joined the association of the other animals. И тя се присъединила към компанията на другите животни. So they lived peacefully together for some time. Те живели мирно известно време. But then one day there was a drought, no rain for many months. Но по някое време настанала суша. And then the camel became more and more shoppy, fatty, because so many new thorn bushes. И камилата тогава започнала да дебелее, защото имало много нови тръни, храсти, трънливи. So it was feasting very nicely. И тя имала много хубави пирове непрекъснато. The lion, tiger, others, nothing to eat anymore. А лъва, тигъра и останалите, те нямали нищо за ядене. They became skinnier and skinnier. И те ставали все по-слабвали все повече и повече. One day the jackal spoke to the lion. Един ден чакалът проговорил, казал на лъва, трябва нещо да направим по този въпрос. Лъва тогава го питал, какво имаш предвид? А чакалът казал, нека да видим до вечера. Лъвът станал подозрителен обаче. И лъвът казал, не, чакале, виж се, аз обещах да не убивам камилата. И тогава чакалът, повдигайки едната вежда, отговорил на лъва. Ти обеща, че няма да убиваш камилата. Но не си обещал, че няма да го ядеш. Да я изядеш. Lion said, you little clever fellow. Лъва тогава му казал, ах ти малък хитрецо. Then they had this meeting in the evening. И те тогава имали събрание вечерта. Emergency meeting. Комитета по тия спешните случаи се събрал. So then the jackal he stood up. И тогава чакалът се изправил. He began glorifying the important position of the king of the jungle. Той започнал да възхвалява важната позиция на царя на джунглата. And then he started to lament. Но тогава започна да се оплаква. I cannot bear going on seeing how our king grows weaker and weaker and weaker. И той казва, аз не мога да търпя повече, не мога да издържам да гледам как нашият цар отслабва все повече и повече. So very, very courageously he surrendered himself to the lion. И с огромен кураж и смелост той се отдал на лъва. He said, please, you have to continue living. Accept me, eat me. И той му казал, моля те, ти трябва да продължиш да живееш, приеми ме и ме изяш. Lying, he refused. Лъвът отговорил, отказал. You little dirty creature, I cannot eat you. Ти си малко мръсен, не бих искал да те ям. So humiliated. И тогава унижен. With a false disappointment, he sat down again. С фалшиво разочарование, чакалът отново седнал. Then the tiger got up.
Тогава тигърът се изправил. Please eat me. Моля те, изяш мен тогава. And the lion with a false tear in his eye, he replied. А лъвът с крокодилска сълза в окото отговорил. You're my brother. Ти си мой брат. You're the same family. Ние принадлежиме към едно семейство. How can I eat my brother? Как мога да изям брат си? Tiger also humiliated, sat down. И тигърът тогава също унижен седнал обратно. Then there was the crow. И тогава жабата. Гарван. Там се гарван. Фрок. Almost the same. Almost the same. Не жабата, гарвана през цялото време бил там, не жабата. So many animals are there. Има много животни в джунглата в крайна сметка. So the crow stood up. И тогава гарванът се изправил. And please eat me. Моля да изяш мен. The lion was laughing. Тогава започна се смее. Either eat you or not, what's the difference? Дали ще изям или няма да изям, няма огромна разлика. Гарвана тогава също бил много унижен и седнал обратно. And then the camel was thinking. Тогава камилата се замислила. How is this possible? Как е възможно това нещо? These are meat eaters. Те са месояци. It's supposed to have no feelings. Очаква се от тях да нямат никакви чувства. Just see how selfless they are. Но виж, но само погледнете колко са отречени. Ready, безкорисни. Selfless, ready to offer themselves like this. Те са толкова безкорисни и са готови да са, нали, по този начин се жертват. I'm a vegetarian. А аз съм вегетарианец. I'm so selfish, I only think about my own self. И съм такъв егоист и мисля само за себе си. Must be something wrong with me. Сигурно има нещо грешно с мен. So meanwhile, they all the other animals that turned their necks toward the camel. И междувременно всички животни обърнали така и загледали се в камилата. But then camel thought, I have to do it. И камилата казала, не, аз трябва да направя това нещо. Stood up. Тя се изправила. Very courageously offered himself. Then, my dear lion, please eat me. И с огромна смелост тогава казала, моля те, скъпи лъве, изяш мен. Юху! All the animals jumped on the camel and tore them apart. И всички животни се нахвърли върху камилата и я разкъсали на парчета. I know you expected some happy end. Знам, че очаквахте някакъв щастлив край. You don't find this in this material world. Но такъв happy end няма в материалния свят. There's no happy end in this material world. Няма happy end в материалния свят. This story demonstrates how important association is. Тази история илюстрира колко важно е общуването. If we intimately associate with the non-devotees, ако ние общуваме с непредани, we will be devoured by Maya without a doubt. Ще бъдем погълнати от Maya без никакво съмнение. But if we associate intimately with the devotees, но ако общуваме близко с преданите, especially with the advanced devotees, и особено с напредналите, then we will be convinced about spiritual life and we will be protected by Krishna. Тогава ние ще бъдем убедени за духовния живот и ще бъдем защитавани от Кришна. Hare Krishna, Srila Prabhupada ki jai. Now we continue with our cinema evening. Продължаваме с нашата кино вечер. Akshavagamam dharmyam Pratyakshavagamam dharmyam Susukkam susukkam kartum avyayam Susukkam kartum avyayam Raja Vidya Raja Guhyam Raja Vidya Raja Guhyam Pavitram Idam Uttamam Pavitram Idam Uttamam Pratyaksha Vagamam Dharmyam Pratyaksha Vagamam Dharmyam Susukham Kartum Avyayam Susukham Kartum Avyayam. Превод. Това знание е царят на образованието и тайната на всички тайни. То е най-чистото знание и понеже дава непосредствено възприемане на себето чрез реализация, то е съвършенството на религията. То е вечно и постигането му изпълва с радост. Пояснение. Тази глава на Бхагавад Гита е наречена царят на знанието, защото е същината на всички учения и философии. Обяснени преди това. Основните представители на философската мисъл в Индия са Гаутама, Канада, Капила, Ягьявалкия, Шандилия, Вайшванара, както и авторът на Веданта сутра Вясадева. Следователно, няма недостиг на знание в областта на философията или трансценденталната наука. Тук Бог казва, че девета глава е царят на цялото знание, същината на знанието, което може да се получи от изучаването на ведите и различните видове философии. То е най-поверителното, защото всяко поверително или трансцендентално знание включва разбиране на разликата между душата и тялото.
И царят на цялото поверително знание кулминира в преданото служение. Още веднъж превода на стиха. Това знание е царят на образованието и тайната на всички тайни. То е най-чистото знание и понеже дава непосредствено възприемане на себето чрез реализация, то е съвършенството на религията. То е вечно и постигането му изпълва с радост. Следващите дни ще продължим с коментара, който е изключително дълъг. Like 4 pages, 5 pages. То е някъде 4 или 5 страници. So, Вишванат Чакраварти Такур also comments on this verse. Вишванат Чакраварти Такур също коментира този стих. Of course, besides Baladev Vidyabhushan and other commentators. Разбира се, освен Баладев Видябушан и други коментатори. That there are various types of learning and various types of worship. Че има различни видове обожание и различни видове обучение. They are all like citizens. И всички те са като жители. And the Raja, the king of all those citizens. Като жителите, а царя или Раджа или царят на всички тези жители. What is it? Кой е той? Devotional service. Преданото служене. That's the king of all knowledge, education and king of all types of worship. Това е царят на цялото знание и обучение и царят на всякакви видове обожание. This bhakti or devotion service. И бхакти или преданото служене. It is also the Raja, also the king of all confidential subjects. Той също е Раджа или царят на всички поверителни теми. In other words, bhakti herself is very confidential. Или с други думи, самата бхакти сама по себе си е много поверителна. Вишванат further explains. Вишванат Чакраварти Такур по-нататък обяснява. Although knowledge is of many varieties. Въпреки че знанието бива различни видове. This particular gnana, as explained in this verse. Този вид гяна, която се обяснява в този стих. Bhakti, referring to bhakti. По отношение на бхакти. Along with vijnana. Заедно с vijnana. Vijnana means realization. А vijnana означава разбиране. Realization of that knowledge. Разбиране върху това знание. What does realization mean? Какво означава разбиране? I might receive knowledge. Аз може да имам някакво, да съм получил някакво знание. Like you might explain to me that the apple which you're holding in your hand tastes very sweet. Както например, вие може да ми обясните, че ябълката, която държите в ръцете си, има много сладък вкус. I received that knowledge. Аз съм получил това знание. Now I have knowledge. Сега аз вече имам знание. I have gnana. Имам гяна. About the apple. Гяна по отношение на ябълката. Taste of the apple. По отношение на вкуса на ябълката. But whether I have realized it or not, that's another question. Но дали аз съм разбрал това, дали съм го реализирал, това е друг въпрос. How do I know whether this apple is sweet or sour? Как мога аз да разбера дали тази ябълка е сладка или кисела? If I bite in that apple, ако аз отхапя от тази ябълка, I ask you first, how can I realize? Първото нещо е, че ви питам как мога да разбера това. You can tell me anything. Вие може да ми кажете каквото и да било. Then you give another type of knowledge. Тогава ви давате друг вид знание. How to realize that knowledge? Как да се разбере това знание? And then that instruction might imply that you take this apple and you bite into it. И тази инструкция може да включва вземи тази ябълка и отхъпи. Then I realize that knowledge which I received before. И тогава аз ще реализирам, ще разбера това знание, което съм получил по-рано. Yes, it is true. Да, това е истина. Apple indeed tastes very sweet. Ябълката наистина е много сладка на вкус. That is vijnana, realized knowledge. А това е vijnana или реализирано знание. And this is the Raja, the king of all. А това е, и това е царят на всичко. But that knowledge about devotional service bhakti is also being realized. Когато знанието за преданото служене или бхакти е разбрано, реализирано. How can it be realized? И как то може да бъде реализирано? You hear so much about bhakti. Вие слушате толкова, чувате толкова много за бхакти. How do you realize it? Как може да го реализирате? Chant Hare Krishna. By practicing it. Като го практикуваме. Then you realize. Тогава го разбирате. And therefore it is most confidential. И затова то е най-поверителното. Because unless one precisely and scientifically practices devotional service, you cannot realize it. Защото ако very confidential. Докато човек прецизно и научно не следва процеса на преданото служене, той не може да го разбере. Затова то е много поверително. Confidential also in the sense of
It is not being disclosed to ordinary man. Поверително също и по отношение на това, че то не е било разкрито, не е разкривано пред обикновените хора. This knowledge is not meant for ordinary people. Това знание не е предназначено за обикновените хора. Therefore, those who practice devotional service, those who practice bhakti, those who practice this Krishna consciousness, they are not ordinary people. Затова тези, които практикуват преданото служене, тези, които практикуват бхакти, тези, които практикуват Кришна съзнание, те не са обикновени хора. Because the process is special. Защото този процес е специален. Confidential. Поверителен. Therefore, those who engage in it, they are also special, also confidential. Затова тези, които се ангажират в този процес, те също са специални и поверителни личности. Provided, of course, they sincerely and properly practice. При условие, разбира се, че те искрено и правилно практикуват. Then it is further explained. По-нататък се обяснява. Шрила Прабхупада, he comments on this verse in a lecture. Шрила Прабхупада дава коментар, прави коментар върху този стих в една от своите лекции. By understanding this knowledge, there's no more birth, death, old age, disease. Разбирайки това знание, няма повече раждане, старости, болести и смърт. Then Prabhupada made the point, ordinary persons with less brain substance, they will laugh. Прабхупада тук обръща внимание върху това, казвайки, че обикновените хора с малко по-малко мозъчна субстанция, те ще смеят върху това. They will say, ha, how is this possible? Те ще кажат, как е възможно това. Therefore it is very confidential. Затова е много поверително това знание. И това е практично, всеки има практичен опит. Ако излезе на улицата, we tell people, you chant Hare Krishna. И ако кажете на хората, повтаря Хари Кришна. No more death, no more birth, no more suffering. Няма повече сараждаш, няма повече смърт, няма повече страдания. They will simply look at their wristwatch and tell you I have no time for this. Ще си погледнат часовника и ще кажат, виж какво, нямам време за тия работа. Confidential. Затова знанието е поверително. Not meant for anyone. То не е предназначено за който да било. Шрила Прабхупада further comments. По-нататък Шрила Прабхупада коментира. It is meant for selected persons. То е предназначено за избрани личности. If I say I shall give you relief from birth, death, old age and disease, they will not believe it. Ако аз им кажа, че аз ще ви освободя от раждането, старостта, болестите и смъртта, те няма да повярват. Therefore, Raja Guhyam, Guhyam means hidden, confidential, not accessible to anyone. Затова Раджа Гухям. Гухям означава скрито, недостъпно за всеки един. And Pavitram means very, very pure. А Pavitram означава много, много чисто. Because unless we are purified, защото докато ние не сме пречистени, we cannot be free from these four miserable conditions of life. Ние не можем да се освободим от тези четири страдания на живота. Old birth, old age, disease, death. Раждане, старост, болести и смърт. That is meant for this body, Prabhupada explains. Това нещо е предназначено за тялото, обяснява Прабхупада. It is as the body is obtained by the soul, by the spirit soul. Той казва, тялото, душата е придобила тялото. The soul is pure. Душата е чиста. There's no doubt about it. Затова няма съмнение. Why? А защо? Because it is part and parcel of Krishna. Защото тя е частица на разделно свързана с Кришна. And Arjuna himself, he recognizes Krishna as supreme pure. А самия Арджуна признава, приема Кришна като върховното чисто същество. God is pure, just like gold is gold. Богът е чист, както златото е злато. Fragments of gold is also gold, same quality. Частиците от златото са също злато, със същото качество. But the fragments of gold sometimes become mixed up with dirty things. Но понякога тези частици злато се примесват с нечисти примеси. We are in the same condition, Prabhupada explains. Прабхупада обяснява, че ние сме в същото състояние. Sometimes we come into this material world and we are materially contaminated. Понякога идваме в този материален свят и сме материално замърсени. This knowledge, Raja Vidya, is most confidential. И това знание Раджа Видия е най-поверителното. If we can understand it, ако ние можем да го разбереме, we become pure, completely pure. Ние ще станем чисти, напълно чисти. A nice example of a chickpeas are given. Дава се хубав пример с нахута. Chickpeas, even though they are hard like stone, you can store them in a dark cellar. Нахута е, въпреки че е твърд като камък, и може да го съхраняваш на тъмно. Years old. Може да го съхраняваш години наред. Like a piece of stone. Той е като парче камък. Still, if you take it, you place it in the ground, you water it, they will fructify. И въпреки това, ако го поставиш в земята, ако го посадиш в земята, ако го поливаш, ще даде резултат, ще даде плодове. It is not easy to purify our chickpea-like heart.
Не е лесно да пречистим нашите сърца, подобни на нахутени зърна. Not easy process. Това не е лесен процес. We might try and endeavor for years, many, many years. Може се опитваме и да полагаме усилия в течение на много, много години. Our heart might turn like a rock. Нашето сърце може да се е превърнало на камък. We think no moral contaminations in the heart. А ние си мислиме, че нямаме повече никакви замърсявания в сърцето. But if we come in contact after many, many, many years with a little water. Но ако след много, много години се влезем, имаме контакт с малко вода. Ha! Immediately these sinful desires fructify again. Тогава отново тези греховни желания ще дадат плодове. Therefore, it is not easy. Затова този процес не е лесен. Unless one takes to the fire of Sankirtan Yagya. Освен ако човек не се заеме, докато човек не се заеме, не влезе в огъня на Санкиртан Яги. It is like when you take the chickpeas. Това е като да вземеш нахутеното зърно. And you deep fry in ghee. И да го нахута и да го запържиш в ги. Underneath the fire. I mean the fire underneath. С огън отдолу. There's wok, there's ghee and fire, chickpeas you throw in and then they fry. Пържиме го, има съд с ги отдолу гори огън, пърляме вътре на хута и той се пържи. And then when you take them out, и тогава, когато ги извадиме, very tasty, they're very tasty. Те са много вкусни. But if you place in the ground, no more fructifying. Но ако го сложиш в земята, то няма да даде плод, ако го посадиш, няма да цъфне. So we have to throw ourselves into the hot ghee of the Sankirtan Yagya. Така че трябва да се хвърлим в горещото ги на Санкиртан Ягата. We have to fry in the Sankirtan movement. Ние трябва да се пържим в това Санкиртан движение. And then, и тогава, everything becomes very tasty. Всичко ще стане много вкусно. And no more sinful desires come out of the heart. И няма повече греховни желания да излизат от сърцето. Finished. Капут. Край на това. Каюк. Шрила Прабхупада по-нататък обяснява. Павитрам идам уттамам. Уттамам means. Павитрам идам уттамам. Уттамам означава. Ут in Sanskrit. The root of ут. It is Утгата. Коренът на ут е ут произлиза от Утгата. And Утгата means transcendental. А Утгата означава трансцендентален. And тама, you know, everybody knows тама. А тама, всеки знае тама. Darkness, this material world. Мрак или този материален свят. Шрила Прабхупада explains in the material world, material nature is that everything is full of darkness. Шрила Прабхупада обяснява, че в този материален свят материалната природа е такава, че всичко е изпълнено с мрак. By nature, this universe is dark. По природа тази вселена е тъмна. Therefore, we require so much light. Затова ни е необходима много светлина. We need the sun and so many light sources that we can see something. Необходимо ни е слънцето или много други различни източници на светлина, за да можем да видим каквото и да било. There's illumination Prabhupada explained because of the sun. Сиянието е причинено от слънцето, обяснява Прабхупад. Prabhupada said, Krishna has given us a little relief. Прабхупада казва, Кришна ни дава леко облегчение, by giving us the sun. Като ни изпрати от слънцето. So when we go home back to Godhead, така че като се върнем вкъщи при Бога, there's no more darkness. Няма да има мрак. На тат бхасаяти сурьо на ша шанко на павакаха. That means in the Vaikuntha, there's no need of sun, no need of stars, no need of moon. Този стих се казва, това означава, че на Вайкунта няма нужда от слънце, няма нужда от луна, няма нужда от звезди. Everything is self-effulgent. Всичко сияе само по себе си. That's the nature of the spiritual sky. И такава е природата на духовното небе. Here in this world, by nature, everything is dark. А тук в този свят по природа всичко е тъмно, мрачно. Just see how dependent we are. Само вижте колко сме зависими. We might think we are free. Можем да си мислим, че сме свободни. Without the sun, you cannot see anything. Но без слънцето няма да може да видите каквото и да било. And the sun also depends on our sight. А слънцето също е зависимо от нашето зрение. Without our eyes, without the sense of sight, what's the purpose of the sun? Без очите ни, без зрението, какъв е смисъл от слънцето? So this interdependent relationship is there in this material existence. Така че това взаимно зависими, тези взаимно зависими отношения съществуват в материалния свят. We are completely dependent. Ние сме напълно зависими. Others depend on us, we depend on others. Другите зависят от нас и ние зависим от другите. That's the principle of adhyatmic, adibodhic, adidevic. И такъв е, това е принципът на адиатмика, адибалтика и адидевика. We are conditioned in so many ways. Ние сме обусловени по много начини. Although we think we are free. Въпреки че си мислим, че сме свободни. Like the other day I gave the example. Както оня ден дадох примера. The master of a dog punishes the dog.
Господаря на кучето наказва своето куче. By placing a heavy stone around his neck. Като го завърза за един тежък камък на въже. But the dog, he thinks he has been honored by a medal. А кучето си мисли, че това е една награда, това е медала и много гордо. So we think we had been honored by this body. Ние си мислиме, че на нас ни оказана голяма чест, като имаме това тяло. But the fact is it is punishment. Но факта остава, че това е наказание. Soul is being restricted in so many ways. Душата е ограничена по толкова много начини. So it's like if you are hungry now. Както, например, ако сте гладни, you want to eat. Искате да ядете. So how? А как? You have to get up. Трябва да станете. Make your way out of this room, which is not easy. Да се измъкнете от тази стая, която няма да е много лесно. It's already something. Това вече е проблем сам по себе си. Then you go to the kitchen. Тогава трябва след това да отидете до кухнята. Hungry is anything to eat. И там едва ли ще се намери нещо за ядене. Prabhu, Mataji, it is not offered yet. Prabhu, Mataji, още не е предложено. Be patient. Моля те, бъди търпелив. You think, what is this? Вие почнете си мислите, какво става тук? Then you want to buy something in the shop. Тогава искате да си купите нещо от магазина. But where? Но къде? You have to ask someone. Трябва да попитате някой. Is there a shop close by? Има ли наблизо магазин? Yes, three bus stops. Да, на три спирки с автобуса. You go to the bus stop. Отивате на автобусната спирка. So conditioned. Има толкова много условия. You just want to eat something. А просто искате да изядете нещо. It turns into a whole, you know, whole affair, a whole act. И цялото това нещо се превръща в една афера, в едно усложнено действие. And so many other things we want to do. А има толкова други неща, които искаме да направим. I want to marry. Искам да се оженя. О, Боже мой. Това какво приключение е? Movies, literature, novels about this. Има филми, има литература, има новели по този въпрос. What is this? I forgot my name. The War of the Roses? Drama. The War of the Roses? Juliet and Romeo. Romeo and Juliet. Драмата Ромео и Джулиета, например. Perfect illustration. You know, how complicated this world is. Тази драма е една съвършена или перфектна илюстрация колко сложно е това нещо в този свят. The movies about it. Има филми за това. I remember when I was a boy. Спомням си като бях малък. These black and white movies. Тези черно-бели филми. What was it? Yeah, I remember. There was one woman. Имаше една жена на филм, участваше една жена. So she desired to to find a husband. И тя имаше желание да си намери съпруг. She ended into a restaurant. Влезе в един ресторант. There was a handsome man sitting. Имаше един привлекателен мъж, който седеше там. Then she bought some drink. Тя си купи някакво питие. Pretended she passed by him to sit somewhere else. И тя се направи, че минава покрай него, за да седне някъде. But then she pretended that when she passed by him, she slipped. Но тя се престори, минавайки покрай него, че се подхлъзва. Then accidentally she pretended this drink fell on his trousers. И също така се, нали, нарочно, нали, тя се престори, че без диска изсипва кафето върху панталоните му. No, excuse me. Или там питието, и тя започна да се извинява. No problem, no problem. А той каза, няма проблеми. The whole drama. Това нещо се превърна в една цяла драма. Толкова усложнена и толкова много условия. Like in the other species of life. За разлика от другите животински форми. Like the dogs and cats. Форми на живот, като кучетата и котките. Very simple affair, very simple. Това е нещо изключително лесно. No complications. Няма такива усложнения. But in the human form of life, so complicated. Но в тази човешка форма на живота е толкова сложно. Why? Защо? We should ask this question, why we are so conditioned? Трябва да си зададем този въпрос, защо сме толкова обусловени? In order to ask questions with our intelligence. За да зададем въпроси със своята интелигентност. Why am I restricted in so many ways? Ни трябва да си зададем с помощта на интелигентността този въпрос, защо съм ограничен по толкова много начини? I want to fly. Искам да летя. I cannot do it. А не мога да го правя. You can just dream about it. Можем само да сънуваме това. I want to go to some other country. Искам да отида в някоя друга страна. Very complicated. Много сложно. Visa, permit of stay, so complicated. Виза, разрешение за престой, толкова много усложнения. You want to just peacefully live somewhere. Искаш просто спокойно да живееш някъде. So complicated. Това е толкова сложно. You want to park your car somewhere. Искаш да си паркираш колата някъде.
making parikrama, you know, 1 hour. Тогда трябва да правиш парикрама около мястото в продължение на 1 час. Like in Germany, it's impossible. Като в Германия това е, например, е невъзможно. Any city you go, you drive. Във всеки град, който отидете, no parking place whatsoever. Няма места за паркиране изобщо. Then, you know, desperate condition, you just park somewhere. И тогава в отчаяние просто спираш където и да било. You think problem is solved. И си мислиш, проблема е разрешен. Then you come back. И се връщаш след малко. Hare Krishna. Взимаш тези. Та бележката ти е летната на стъклото. 20 euro штраф. 20 евро глоба. So this world is so conditioned. Така че този свят е толкова усложнен. And still we think we are free. И толкова ни обуславя, и въпреки това си мислиме, че ние сме свободни. That's the great illusion. Това е най-голямата илюзия. In the spiritual world, these conditions do not exist. А в духовния свят тези условия не съществуват. You want to move somewhere? Искаш да отидеш някъде? It happens if Krishna wants it. И това ще се случи, ако Кришна иска. And a fraction with the speed of the mind you move. Ще се случи за една нищожно малка частица от време със скоростта на ума се движите там. Just imagine how fast the mind is. Само си представете колко бърз е ума. I want to travel to India. Искам да пътувам до Индия. And the mind, suck, you're there. И тогава умът веднага се пренася там. Now I'm in Mumbai. Сега съм в Мумбай. I'm there at the airport. Аз съм аерогарата. Now I go down with the bus. Сега слизам с автобуса. See, so fast it happens. Малък. Става толкова бързо. Малът ист. It happens so fast. Това става много бързо. But this body is so conditioned. Но тялото е толкова обусловено. The spiritual world, instantly anything. В духовния свят всичко става веднага. You desire a particular fruit to offer to Krishna. Желаеш някакъв плод, който да предложиш на Кришна. Underneath the tree. Под някое дърво. That tree will immediately carry that fruit. Това дърво веднага ще роди този плод. You don't even have to pluck it. Не трябва дори да го късаш. It will fly in your hand. То ще ти падне в ръката. Like this is one nice example given. Както, например, дава се един хубав пример. Кришна